Здравейте, приятели! Абе, голяма студ. Твоето и време, бе. До онзи ден бях с къс ръкав, като сега. А днеска... Искам да се извиня, че дълго време не бях правил клипчета, но просто нямах време, много съм ангажиран с Техническия университет Габрово, защото вече първа година съм студент там. Лекции, лабораторни упражнения, семинарни упражнения и много работа, учене и не ми оставаше време. Нямах идеи, мързеше ме понякога. Затова близо един месец не сме се виждали с вас. Кажете как сте, какво правите, кажете нещо от новата учебна година, нещо така по-интересно от миналата учебна година ли е. Сега виждам, че вънка вали хубавичко сняг. Ако искате, може да ми кажете долу в коментарите. Напишете кой ви е любимия сезон и защо. И ако цяла година е зима, какво ще правите? Това ми е най-интересно. Какво ще правим, ако цяла година е зима? Ако няма пролет, лят и есен. То нямаше есен тази година, но така. Да го кажем, че има есен. Голяма скука. Много е тъпо да се стоиш в къщи. 21 градуса. Обаче... той вънка е 21 градуса. Само че със знак минус. Има ли значение? Плюс, минус. Важното, че е 21. Поне у нас. Аз затова съм с ръкав. Надявам се това клипче да ви харесва. Ако ви харесва, натиснете лайк бутона долу. Долу в коментарите напишете нещо, ако ви вълнува. Скоро наближава Хелоуин. Може да кажете с какво ще се обличете за Хелоуин, ако го празнувате. И така може да ми задавате въпроси, на които аз ще отговоря. И така. Чао! Исках да кажа нещо, което забравих да спомена. Че долу в описанието ще сложа линкове към каналите на много хора, влогъри, които ще помоля да се абонирате за тях. Малко дълга работа е да споменавам всичките, но ще кажа само някои от тях. The Smooth Channel, Стамблини, Димикас, Кей Ченелви, Макс Харди, Майк Валентино, Цветослав Цонев, Датбой Крис, Хикен, Бейби Мерелка, Йоанна Опинова, Анна Кво, Деница Христова, Красимир Илиев, Даниел Славчев и Бояна Николова и още няколко други влогъри. Ще сложа линк към тях. Ще помоля да се абонирате, да им харесате клипчетата. Ако имате желание, може да ги коментирате. Ако имате и време, минете през моя профил, цъкнете на абониране, на харесай. Разбира се, ако ви харесват клипчетата ми. И до скоро!